Здравейте, дами и господа, аз съм Доминик Райков. Днес ще играем на една нова игра Soccer Stars. Така само, че ми трябва интернет. Така, дами и господа. Дано ви хареса новата поредица и на нея, но ще продължа на PewDiePie Simulator. Няма да се откажа от нея. Така, чакаме. Окей. Еми като буст. Защото ми блокнаха Фейсбук и затова ще влезе. Иначе те да се продължат бях един много добър. Не чак много добър, не, ама средно гордо. Ето сега ще игра. Айде. Мали, стана нещо лаги. Пак много лагиш, бе. Гол! Дами и господа, за мен е много хубава игра. Също кой се спадна? Най-сетне. Трети левел, сериозно. Това е в Бразилия. Аре, аз съм първи. Аз знам някой умения. Ау, дами и господа, какъв пропуск само. Автогол! Ау! Сириус! Гол! Гол! Ау, не, това е лошо. Така, дами и господа. Айде да... Фак! Това ще изчисти. Е! Тук вече няма как да пропусна. Гол! Аре. И да вкарат от първия път, нищо няма. Ето фал. Са е наша страна. И за малко да ни спира. Идеално. Не, това е опасно тук. Дами и господа, ще игра 3 мача или 4. Или повече, не знам. Дай! Гол! Не! Направо се гръмна. Еха. Аре де. Това няма и 10 минути ще игра. Аре. Ми така, дами и господа, ако искате за поредица, пишете долу в коментарите. Долу в коментарите, да. Така, гол! Пас! Идеален, това е идеален. Идеално! Ау! Беше гол. Сега ще го изчистят. Yes! Леле! Така, дами и господа. Гол, не! Игра май до 2-0. Така и, дами и господа. Има много шансове. Сега ще ми вкарат, сигурен съм. Не, да ми вкарах, yes.
Гол! Гол! Победих! Елементарна победа. Срещу трети левел аз съм първи. О, 10 такива, Ара, пак ще игра. Ще игра от Бразил. О! Това е елементарно. Сега гледай как ще го разбия. Така. Не! Ей! За малко. Това ако се гледа така се ударил. Тап то чат. Няма да потап то чат, ама друг път. Аре, гол! Fuck you. Гол! Ау! Така, дами и господа. Ау, майко! Идеално. Мерси. Идеално. Оу! Идеално. Не. Край. То ме разби. Майко! Много съм зле. Дами и господа, сигурно след малко ще приключим с клипа. Маля, ако не вкарам, се пребия. Да малко гол, поне е гол. И така ще игра още един матч. Бек. Абе защо Африка, бе? Интересно. Какъв е то с Афри, бе? Сега ще го разбия то. Сега. Гледай сега как го бия. Аре, де. А ти ще играеш? Нищо не направи. Вау! Майко! То от тук трябва да чисти. Fuck you! Go!
Аре, гръмни се. Мам. Леле, 3 часа се върти, значи. 0-0 сме, дами и господа. Са! Тук е гола. Гол! What a goal, дами и господа. Ау! Пау! Не, това е гол. Не. Мамка му. И сега гол. Ей, да загуба сега, дами и господа. То не може да се печели. Али! Дами и господа, ще приключим с този клип. Харесал, дайте лайк и се абонирайте. И до скоро!